Аз съм Георги Илиев от 8 клас. Хобито е да пръскам хора с пожаркарски маркуш. Изберете ме заек на годината. Казвам се Йоанна Николова Георгиева от 8Б. Обичам да спортувам и да излизам с приятелите в свободното си време и да уча по биология. Аз съм Венко Георгиев от 8В. Моля, изберите ме за заек на годината. Аз съм Константина от 8Г и обичам природата и шоколадите. Аз съм Николай Айнов, 8Б. Обичам да пея под душа песен на Лили Иванова и Веско Маринов. Моята полиция ме пази. Здравейте, аз съм Мартина Танасова, уча в Търговска гимназия, 8 клас и сега ще влезем вътре. И страшно много обичам класа си.